господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Ние при разглеждането на Законопроекта за допълнение на Закона за обществените поръчки по време на обсъжданията в Комисията по здравеопазване подкрепихме, както и сега ще подкрепим предложението, което е направено с оглед на аргументите, които бяха посочени в частта за това, че своевременно и в кратки срокове трябва да бъдат доставени медикаменти за лечението на пациенти, които се нуждаят от тези лекарства, които вече бяха много подробно описани, не бих искал да ги повтарям. Ние споделяме тези аргументи и аз като лекар бих искал да кажа, че многократно и към мен са се обръщали за подобни лекарства и сме се виждали в чудо по какъв начин да се доставят тези лекарства, защото става въпрос за здраве, за живот на наши съграждани, на болни. И в тези случаи ние наистина трябва да реагираме по най-бързия начин. Аз поддържам предложението, което бях направил по време на комисия при обсъждането на законопроекта, а именно всичко това да бъде публикувано. Много коректно беше представено от доктор Дариткова, че всичко това ще бъде качено на интернет страницата за всеки случай. Но в момента бих искал да обърна внимание на нещо друго. Нека да направим една ежегодна рекапитулация, т.е. да видим през една година, всяка една изтекла година, точно какъв ресурс, колко случаи са били, нали, лекувани и са били доставени медикаменти именно по този ред в обхвата на Закона за обществените поръчки. Ще подкрепим и с оглед на това, че по-голямата част от болните са в обхвата на Фонда за лечение на деца и в такъв аспект ние имаме нашите съображения. Но добре е обществеността и всички ние да бъдем информирани в какъв обем, какъв обхват са средствата, които ще бъдат разходвани по най-ефективния начин и по този начин наистина да има не само съхранение, а разумно разходване на публичния ресурс. Благодаря. Благодаря, господин Чакъров.